Отварям си TikTok мен, отварям си Facebook мен, отварям си Instagram мен. Хора, нямате ли си личен живот, what the fuck? Сега ще спра контента на всички креатори, които коментират, а дори не са били на фен срещата и абсолютно нищо не знаят. Моята фен среща в началото беше много добре, докато не стана 1 часа и не започнаха да идват сумати хора. Като хората, които идваха от страната, която е началото на опашката, си мислиха, че могат да останат в началото на опашката, а не да се наредат отзад. Като съответно охраната им казва, че няма как да стоят отпред на опашката и трябва да отидат отзад. Няколкото човека, които просто са решили да изтарикасват, изобщо не са ги послушали и охраната идва при мен и ми казва: Алекс, моля те, кажи им ти, защото теб ще те послушат. Излизам, отивам и гледам как тези няколко човека са станали една тълпа. Защото Welcome to Bulgaria буквално като един изтарикасва, ще изтарикасват още 100. Казвам на тълпата да се нареди отзад на опашката, защото има хора, които са чакали няколко часа и няма да е редно спрямо тях да пусна някакви хора пред тях. Като после виждам деца, които реват